Плашвата ран, известен още като фичоза, е скрит между скалите, доста каменист, с различна дълбочинност и множество подводни течения. Плажът се простира с над 2 км дължина от местност Прибой след квартал Галата. Естествено ограничен от скали и камъни, на север граничи с плаж Галата, а на юг с плаж Черноморец, без пряка връзка помежду им. Плажът може да се раздели условно на две зони – Ветеран на север и Фичоза на юг, като всеки има своите преимущества. Ветеран е с плитки води, което се дължи и на подводни скали и камъни, рай за любители гмуркачи и пясък, криещ различни морски съкровища за колекционери – камъчета, рапани, миги. Южната зона е с широка ивица, равно дъно, но по-дълбоки води. Заради високия бряг с горска растителност, сянката пада след обяд и осигурява допълнителна прохлада. Освен това може да се насладите на безплатен концерт от чиганите, насекоми, издаващи характерни звуци, скрити в дърветата. Достъпът до плажа е лесен с автомобил, тъй като пътят се спуска до плаж Ветеран по протежение на почти цялата ивица. Паркирането е на пътя без особени паркоместа, а от плажа виделят няколко метра стъпала. Няма условия за достъп на хора с увреждания.